Има много хора с проблеми, обаждат ми се по телефона, по скайпа, моли ми се с много тежки проблеми. Ние ще поговорим днес и по този въпрос какво трябва да правим, но трябва да си кажем истината, че тия проблеми обикновено са в резултат на грях. Нали? По-миналия път говорихме, че някой път идват без да има грях. И това е случая с слепородения. Нали си спомнят? Учениците попитаха Рави, кой е съгрешил, той или родителите му? Той отговори, никой не е съгрешил, нито той, нито родителите му. Но това е станало, за да се явят Божите дела. И така имаме много болни, миличките, и всеки иска да ги прибавиме, слушат и много хора от много места, брат Иво казва, 6-7 хиляди души ни слушат, дали толкова абонати има пак. Примерно в Германия има едно семейство, 7 души и всичките ни слушат. Благодаря на Бога, вчера бех много по-добре, ходих, излизах до едно место, до второ, до трето, но днеска, като тръгвам за църква, отново имам проблем. Кръка ме заболява. Предполагам, че враговете се активират. Аз съм ви казвал, сега си сещам, че на Хелоуин винаги ми се обаждаха хора, мъже и жени, и казват, жив ли си още? Обаждаме ти се от Перник. Ще те ликвидираме, ще те унищожим. На Хелоуин, нали, когато е на... И това беше всяка година, докато един път им казах, ей, спрете да се обаждате, защото може да ме изпреварите. И вече не се обадиха, и може да са ме изпреварили. Аз сънувах сън, че един голям небостъргач, намирам се в град Перник и там съм до един много голям небостъргач, който до небето някъде е върха му и е изграден от толкова големи делани камъни, както е изграден бившия партийни дом, нали? Министерския съвет, с такива делани камъни. И аз стоя там, но един от камъните е побелял. Нещо е така е побеляло. Не целия, но едно петно е побеляло. И чувам от небето глас. Удариха те, но не те помръднаха. Ти си този камък. Вече си вграден дълбоко в този строеж. Слава. Няма да те помръднат. Слава. Нека ме чуят и от Перник и да спрат да се занимават с мен. Да спрат. Защото ще ви кажа нещо. Извинявайте, че започнах да говоря направо. Но ще, като прочетеме Божието Слово, ще продължиме. Добре е повече да пеем. Сънувах брат Димчо и брат Светли му. Казваме, ама Светлини е какъв е от Варна, той често се обажда, той идваше нашите събрания на Българска ливада, че двамата пеят, но пеят на непознат език. Ама пеят и хората ги слушат и така се въодушевяват. Идват нови хора. Те продължават да пеят. И тогава някои хора ги попитаха, много хубаво пеете, но думите не ги разбираме. Какво означават тези думи? И те отговориха, и ние не ги разбираме, защото са на непознат език. И тук някой ме попита, може ли, когато сме събрани, да се молиме на непознат език, ако има тълковател. В противен случай може да си се молите тихичко на непознат език,
но не може да смущаваме събранието. Защото има много църкви, където се молят и сестра Дергана ми се обади също от Германия, в някаква църква, всички на езици гърмат, говорят и пастира дошъл и казва: «Ма ти защо не се молиш на език?» И ми вика: «Не мога, аз ще смущавам хората». Вика: «И не бой се». Не е редно това, не е библейско това. Разберете ме, има библейско упътване какво да се прави. Ако няма тълковател такъв да какво да прави? Да мълчи, така пише. Такъв да мълчи. Така че ако в някой дойде желание да говори на език, нека си говори, но ако няма тълковател, по-добре е да мълчи. Ако му дойде пророчество, може да ме прекъсне, може да направи, но да е пророчество, а не мисъл му мина, ами той вика: «Ами нещо ми, мина ми мисъл». Те много мисли могат да ни минат. И така да се изправиме и да започнем, макар че закъсняхме. Господи Исусе Христе, събрани сме в Твоето свято име. Вярваме, че Ти си посред нас, прости ни, че закъсняхме. Ти знаеш, че имаме проблеми, имаме причини. Не можем да се оправдаваме, но ние можем винаги и навсякъде, по всяко място да се молиме. И ние те молиме сега да погледнеш милостиво на това наше събрание. Да ни помилваш, да ни простиш всичко, каквото сме съгрешили, откакто се помним до днес. Молиме те, Боже, да благословиш всички Твои люди. От всички църкви и деноминации, православни, католици, евангелски, които верно и истински проповядват Твоето Слово, които изопасяват Писанията и доведи ги до покаяние, да познаят, че вършат зло, като хранят Твоите ученици с отровна храна. Моля Те да помилваш нашия народ. Молиме Те да опазиш България от зло. Молиме Те да опазиш България от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Молиме Те да ни опазиш от война. Господи, вразумявай нашите управници така да служат, така да говорят, за да не предизвикат Твоя гняв. Молиме Те, Господи, да се смириш над жителите на Украина, да се смириш над жителите на Русия. Там са пострадали много хора от този акт на тероризъм. Молиме Те да благословиш жителите на Израел. Те са Твоя народ, ние да знаем, вярваме, че Ти ги опазиш. Молиме Те да благословиш и жителите на всички Твои, на всички страни и народи, и особено Те молим да опазиш Твоите деца, християните. Помилвай ни сега и между нас остани. Амин. Создател, приятель.
Spasitel i spas. Te angeli gore pejat hvala, prolazame tu mi nemo štega. Ti nas si iskupil od grah i smrto, še slavim nebedom je tebe srta. Тежки дни, през изпитни, наистина е Бога нара моя, прибежище от бурята. Сирена буря не куши, прибежище от бурята. Там Бога дига ма суши, прибежище от бурята. Наистина е Бога нара моя, през тежки дни, през всички дни. Наистина е Бога нара моя, прибежище от бурята. Сянка деня за слонуша, прибежище от бурята. Там няма страх за земния, прибежище от бурята. Наистина е Бога нара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бога нара моя, прибежище от бурята. О, мила моя, канаро, прибежище от бурята. За мене вечно си добро, прибежище от бурята. Наистина е Бога нара моя, през тежки дни, през изпитни. Наистина е Бога нара моя, прибежище от бурята. 11 глава от Деяния на светите апостоли. Апостолите и братята, които бяха в Юдея, чуха, че езичниците приели Словото Божие. И когато Петър възлезе в Йерусалим, обрязаните му натякваха, думайки, ти си ходил при необрязани човеци и си ял с тях. А Петър захвана да им разправя всичко подред, думайки, аз бях в град Иопи, и като се молих, унесох се и видях видение, слизаше някакъв съд, сякаш голяма плащаница и спущано от небето за четирите краища и приближи до мене. Като се взрахва в него и разгледвах, видях четвероноги земни зверове, влечуги и птици небесни и чух глас, който ми думаше, стани Петре, заколи и аз. Пък аз казах, не Господи, защото нищо мръсно или нечисто не е никога влизало в устата му, а глас от небето повторно ми продума, което Бог е очистил, ти не читай за нечисто. Това стана на три пъти и пак си вдигна всичко на небето. Амин. Чисто и нечисто. Обърнете внимание на реакцията. И когато Петър възлезе в Йерусалим,
Обрязаните му натякваха, думайки, ти си ходил при необрязани човеци и си ял с тях. И на вас ще ви натякват. Ти си ходил в евангелска църква. Ти си ходил в православна църква. Ти си влизал в католическа църква. Не са ли ви се случило и с вас така? Защото с мене много често се е случило. Веднъж Господ ми говори 1976 година и ми каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Този глас беше толкова силен, че земята се разтресе. Хората изпопадаха, описал съм го мирния договор. И ми показа трима души и ми каза, тоя глас гърмеше там от небето. Тия тримата, ако не се покаят, ще ги унищожа. Кажи им, първия предава в доброволни отряд, втория предава държавна сигурност, а третия в партията. Отидах при първия, казах му, той каза, не е така. Казах на втория, той казва, той за който е в партията, така е. Приеха ми за член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Сприятели си с Петър Велев, ходи с него, посещавай неговия дом и ни докладвай всичко, каквото говори, какво прави, къде ходи. Така е. Отидах при третия. Господ ми каза, утре той ще бъде на 50-ната църква, ще проповядва на Авона, ти иди на стълбите, погледни го и му кажи. Питам те в името на Отца Сина и Светия Дух, кому служиш, на Христос или на Антихриста? Ако излъжеш, ще онемееш. Аз отидах на църква, дойде от провинцията един пастир, качи се на Авона, брат Зарах му даде думата, но той мълчи. Аз отидах там на стълбите, той ме погледна, мълкна и мълчи. Мълча, мълча, мълча. Обаче тук аз не си изпълних ето. Какви Божи служители сме, Бог ни казва да говорим нещо и ние се стъписваме и се чудиме как е възможно. Не си изпълних задължението. И тогава брат Зарев му каза, айде бе брат, какво става? Ами не мога. Защо? Ами нямам мисъл, мисълта ми е честна. Разбирате ли какво е? Какво става? Ако бех го казал, щеше да онеме. Аз обаче си седнах, бърнах се, седнах си на мястото. Брат Зарев продължи, свърши службата. И аз отидах на вратата, за да му кажа насаме това, което ти казва Господ, че ако не спре да предава хората в държавна сигурност, ще умре. Но когато той дойде към мен и се разтрепера, целият трепереше, защото бесовете треперат. Но в това време побърза, брат Зарев, побърза при нас, дойде, застана между нас и казва, брат Петър, той не е такъв човек. И тогава той придоби така кораж и се развика срещу мене и казва, ти ли бе, ти ли ще ми съдиш бе? Ти си ходил при баптистите. Верно е, ходил съм при баптистите. И така не можах да си изпълна това задължение. Този човек наскоро почина. Агент на държавна сигурност. Истина е, че съм ходил при баптистите и сега искам да ви кажа, наистина аз познах много хора от баптистската църква, пастир Апостолов, семейство Апостолови, Фикия, четирите и дечица, брати Стойчо, който по-късно стана пастир в Лом,
познавам много хора от баптистите, но искам да ви кажа за две, за два случая. Първият случай беше, заведеха, имаше една сестра Блага, ако по-възрастните сестри може да я познават, тя идваше и на Бачекиро. Не помна дали с брат Цецо сме били или с брат Куличев, мисля, че с брат Цецо. Една жена, която беше ослепяла. И когато отидахме при нея, нали, аз започнах да й говоря, че трябва да направя отричане по мирния договор, да няма някаква наследствена обремененост. Тя има ли представа откъде се е случило така, че е ослепяла, и тя казва, ще ви кажа откъде. Когато повярвах, започва война между мен и баща ми. Той се опитваше на всяка цена да ме откаже от вярата. Не знам дали съм му казала, но един ден беше много ядосен и може би съм му казала, той искаше аз да се откажа от Господ Исус Христос и да кажа, отказвам се от Господ Исус Христос, но може би съм му казала, от теб може да се отказа, но не от Господ Исус. И тогава моя баща ме прокле. И ме прокле и каза така, на моето погребение да си сляпа. И един ден преди баща ми да умре, аз ослепях. На моето погребение да си сляпа. Говоря ви пред Бога истина. И тази жена беше ослепяла. Но аз съм абсолютно сигурен, че тя е в небето. Това беше отдавна, нали? Може би преди 40 години. Тя беше възрастна жена. Защо? Защото Господ казва, който не пренебрегне баща си или майка си заради мене, не е достоен за мене. Тази жена е пренебрегнала баща си заради Господ Исус Христос и тя е в небето. Със сигурност за нея. За съжаление, ние се молихме, но явно не сме имали достатъчно вяра да се разчупи това проклятие на баща й. Второто отиване в Баптистката църква беше с брат Димитър Куличев. Отидахме при една сестра, да се, пак сестра Блага ни заведе. Тази жена, при която отидахме да се молиме, беше глуха, няма и сляпа. Не можеше по никакъв начин да контактуваме с нея. Тя седна на едно малко столче. Ние с брат Димитър положихме ръце върху главата й и започнахме да се молиме. Няма как да контактуваш с човек, който е сляп, глух и ням. Но аз видях, че както беше се навела, от очите й падаха сълзи като роса, като дъжд. Тя през цялото време плачеше. Изпълни ме много голяма сила и много голяма радост. И аз бях абсолютно сигурен, че Бог ще изцери. Но не се получи изцерение. Тази сила и тази радост продължаваше в мене почти цяла седмица. И аз си мислех, че може би Бог ще я изцери утре или други ден, или по-други ден, или нещо има да се случва в живота ми, откъде идва тая голяма радост? Аз ставам сутрин и съм радостен, почвам да пея да славя Бога и ме изпълва сила и радост. И в работата работя, хода там, сила и присъствие и радост. Ама пред цялото време, цяла седмица. И накрая се помолих и казах, Господи,
Защо ме изпълва тая радост? Тази жена ще бъде ли царена? Какво ще стане? И тогава чух неговия властен глас. Радостен си, не за друго, а защото бе глух, ням и сляп и ти ме посети. Чувате ли? Когато отидете при такъв човек, там ще намерите Господ Исус. Ти ме посети, ти не посети тая измъчена душичка. Мен посети. За това си радостен. Там ще намерите радост, там ще намерите благословение, там ще намерите... За съжаление, и случая с Сашка от Самоков, майка и пък нея беше я проклела да ослепее. Но Сашка, слава на Бога, беше и царена. Вие знаете случая, аз съм го писал. Но майка й работеше в вилата на ВВС. И когато се молехме за нея, аз ви дах една касетка, такива телена касетка, пълна с луканка. И попитах майката там в вилата на ВВС, леците в разкладката ядат ли луканка? Тя каза, има и в разкладката, но не ядат, защото ние с домакинката крадеме, взимаме луканката, продаваме я и си делиме парите. А сега дъщеря ти е сляпа и не вижда. Искаш ли Сашка да прогледне и да вижда? Как да не искам? Отричай се сега от думите си и кажи, Господи, аз изговорих тия думи да ослепее дъщеря ми, като мислех само да я сплаша, а тя ослепя. Отричай се от думите си. Отричам се, Господи, и съжалявам. Аз не вярвах, че тя ще ослепе. Майки, бащи, внимавайте. Вашите думи може да убият детето ви. Може да убият детето ви. Защото съм чувал такива майки и бащи. Моята съседка на село, баба Мария, Бог да ги прости, кълнеше децата си, имаше 4 деца. Да изпукате, да изпукате! И 4-те деца умряха. Внимавайте какво изговаряте майки и бащи. И когато майката на Сашка се отрече и обеща, че повече няма да пипа от луканката, един ден, както седехме в църквата, Сашка започна да вика и да крещи. Виждам, виждам, виждам! Ето, виждам на улицата, 1, 2, 3 стълба и така нататък. И така Сашка прогледа. Но когато Сашка прогледа, това беше в 50-та църква в Самоков, на мен ми казаха, че повече няма да хода да проповядвам там. Разбира се, това е решение на 50-ния съюз. Защото, питах ги, защо? Защото си казал, че майката на Исус е света Богородица. А каква е, бе, братя? Вие каква мислите, че е майката на Исус? Кого е родила? Исус Бог ли е? Бог е. Тя е родила човека Исус. Искам да ви кажа, че има такава ерес, която е прохолната от Вселенски събор, който проповядва, че майката на Исус Христос е човекородица или христородица да бъде анатема. И затова не се срамувайте и не се страхувайте от пастири и учители да кажете Света Богородица. Не се страхувайте.
Сашка беше и Терена. Тук искам да ви прочета преди малко. Разговарях с сестра Желязка от Троян, помолиха ме да се моля за нея, дадаха ми телефона и аз искам да ви кажа няколко думи за тази наша сестра Желязка. Тя идвала преди 15 години на Боли на Ливада, когато сме се събирали в нашето събрание. Тя е била краниска на портален кран, но нещо е станало авария, заедно с кабината е паднала от 6 метра и се е потрошила целата и е ослепяла. Целата е била потрошена, ослепяла е, не е могла да върне, имала е чупени прещлени. Ето тук теменушка за брат Христов, за неговия племенник. Имала е счупени прещени. Мисля, че 11 години е лежала и се е молила. Не от 6, а от 15 метра е паднала. Той е заедно, кабината е паднала с нея от 15 метра височина. Била е в кома 48 дни. Брат Николай, какво става? Излезна от 49-я ден от кома. 60. Така, ослепява. Но след 11 години чува глас. Отвори си очите. А тя казва, че след като е ослепяла, си е затворила мигачите и така да не я гледат от хората, е ходила с затворени мигачи. Отвори си мигачите, отвори си очите. И казва, когато си отворих очите, изведнъж видях светлината и прогледах. Продължава да се моли, да стане и пак чува глас на сън. Стъпи на краката си, но тя е била напълно парализирана, с чупени прещели, може да си представите. И мъжа й, понеже тя е лежала хоризонтално, той е привдигнал малко така, за да може да се нахрани. И тя му е казала, абе, сънувах, сън, чувам на глас на сън, стъпи на краката си. И той каза, айде не пробай. И я погинах така, тя е седнала на количката, тъпа на краката, изведнъж ме изпълва сила, вика и аз ставам. Ставам и от тогава проходила е, но сега мъжа е починал, единият крак е, се е получило някакво загнояване. Вчера този ден са я закарали там в една поликлиника, при хирург и хирург е казал, трябва да те оперираме, но трябва да платиш 200 лева. И сестра Желязка няма 200 лева и не може да си плати операцията. И моли да се молиме това загноясване на крака, както Господ отвори очите, както и цели краката, така и да и цери. И така да се молиме за сестра Желязка, Господ да изцери крака й. А и лекарите, а и църквата в Троян, не знам, и вярващите, ето место да даваме пари за банкети, ето дайте 200 лева на тая жена, те ще ме чуят, нали, слушат ме в Троян. Има няколко църкви, ходихме в Троян, молим се за някои брати и сестри. Абе, намерете тая жена, бе, дайте и 200 лева там да се оправи крака. Е, това търсете. Това търсете, като видите, че има някои нужда, ама ние
Благодаря на много от вас, защото много пъти ми се обаждате, имаш ли нещо нужда, имаш ли нещо нужда, да ти донесеме ли нещо, да ти купим, Бог да ви благослови всички вие, които се обаждахте, но така се грижете и за останалите. Грижете се и за останалите. Ние ще се молим и за сестра Желязка, Господ да ѝ цари. Ще се молим и за тук за тия нужди. И така, какво да кажем за това, което образените са казали на апостол Петър. Ходил си при необразени. Ходил си при необразени човеки. Помните ли си какво казаха на Исус образените, когато влезна дома на Захей? Влезна при грешен човек. Така че не се плашете, когато трябва да отидете при грешен човек, и аз никак не се притеснявам за това, че съм ходил при баптистите. Но освен при баптистите, ходил съм и при православните. Повтарям го този случай, за да внимавате и да знаете, че пак можете да ме видите при православните. И да не се очудвате, и да не си въобразявате, че православните са нещо по-малко от вас. Казвал съм го за тия, които не са чули. Бех на един събор на 50-ния съюз в село Ягодово. И там проповядваше един много възрастен брат. Събора стана в една градина, беха надонесли столове, може би всеки си донесъл стол от домовете си, но за мен нямаше стол. И аз останах прав. И както Весела сега е седнала там отзад, се е качила на високо, така и той беше на високо, и аз бех горе-долу на такова разстояние и го гледах, когато говореше. И както говореше, той казва: християнството може да ги уподобиме на една чаша мляко. Утайката са православните, по-нагоре са католиците, над тех са баптистите, методистите, конгрешантните, адвентистите и кай маха сме ние пенесятните. Аз го гледах и се усмихнах, той ме погледна, видя, че се смея. И казва: ама все пак, брата и сестри, трябва да ги приемеме, че са наши брата и сестри, да ги уважаваме. Братя, никога не говорете тези глупости. Никога не говорете последни глупости. Ние сме каймака. Знаете ли кой е каймака? Каймака са тия, които страдат за Исус. Каймака е тая жена, която е казала на баща си: от теб мога да се откажа, но от Христос никога. И той е проклял да ослепе. И тя е ослепяла. И аз съм сигурен, че тя е в небето. От баптистката църква. И вие си мислите, баптисти, и нема баптисти в небето. И има. Има баптисти. Има от методистката. Брат Панчо познава, че да не говорим за нея, както и да е. Има спасение от баптистите, има от методистите, има от конгрешаните. Имаше един брат от конгрешанската църква, болен от рак. Ние се молихме за изцерение, обаче той казал на Димитър Количев: Петър Велев идва тук и се молят за мен за изцерение, но когато те се молят: изцери ме, Господи, аз казвам: Господи, не ме изцерявай, прибирай ме. Еми, кого да послуша Господ? Еми, ще послуша тоя болния. Нас нема да никой. Ние се чудиме защо не оздравява. А той се моли: прибери си ме. Но когато се прибра, аз го сънувах, че стои в църквата пред Амвона с
с една дълга бяла, бяло боло, облечен в снежно-бели дрехи. Този човек е от конгрешаните, казваше се Димитър Мишев. Абсолютно съм сигурен, че това конгрешанин е в небето. Абсолютно съм сигурен. Имаше една сестра Костадинка Панова, която водеше женското събрание в доктор Лонг. Когато тя почина, сънувах сън, че са си събрали пастирите на тук на площада на авиацията, отгоре на моста, и си говорят, и аз съм там, и сестра Костадинка е там. И изведнъж на сестра Костадинка дрехите блеснаха, станаха бели като сняг. Неква сила я дигна и тя полетя в небето. И горе в небето две монахини я приеха така и я скриха зад облаците. Брат Зарев погледна нагоре и каза, братя пастири, ние едва ли ще можем да отидем там, където отиде сестра Костадинка. Едва ли ще може да отидем там. Сестра Костадинка нямаше семейство, не беше си женена, беше си женила. От методистската църква. Има ли значение? Има ли значение от коя църква е? И аз се молих, Господи, има ли в небето някой православник, който аз да ги познавам? И Господ ми даде един сън. Долно Камарци. Некои от свещениците, които са служили, че целите са преминали. Целите светят в една много финна златиста светлина. И тогава и беше показано монахини, монаси, и казва, ето, те всички са в Небесното царство, светят православни монаси, православни монахини, православни свещеници. Там са. И прочетах на брат Панталей свидетелството за баща му, когато е починал. И бяхме с един брат, той имаше дар, изцелителна дарба. Той много се е притеснал дали е в небето. Започнал е да ходи на църква, след като е бил и царен баща му. Ние поставяме такива препятствия пред хората, че трябва да бъдат такива, че трябва да бъдат инакви, че трябва да бъдат не знам какви. А вижте какво казва Господ. Които го приеха, даде им право да се наречат Божии чада. Даде им това право да се наречат Божии чада. И такива сме, казва апостол Павел. И така, брата и сестри, искам да ви кажа и за един още един случай, когато сънувах сън, че съм на кръстовището, аз съм ви го казвал, на Московска и Раковска, и виждам, че нещо идва от небето, и от небето идват два грамадни ангели, но те беха интересно, че беха като в някаква обвивка. Те са си като нещо като в такава, нали, като тази кълбовидната молния, и изведнъж слезаха пред мене и ми казаха, бяхме изпратени да изцерим болните в доктор Лонг, но не можахме да ги изцерим, защото през цялото време, докато ние присъствахме в църквата, те говореха против православните християни. Ела сега с нас да влезем в църквата Света София, за да изцерим някои православни християни и да не се връщаме празни. И аз тръгнах с тях и влезнах в църквата Света София, но това беше съня. На други ден срещнах брат Панталей и му разказах съня.
Той не знам дали помни, но се удари по челото. Ей, верно ми. Една сестра стана, почна да говори против православие и другите, като се юраха против някакви са лоши православните, те са номинални, те не вярват, те не приемат новорождение, те са такива, те са инаки. Верно е. Тогава, на другия ден аз отидах в православната църква. Мина богослужението и след богослужението една сестра дойде при мене и казва: не сме ви виждали тук между нас, да не сте от провинцията. Викам: не, не съм от провинцията, но имам едно откровение, един сън, че трябва да дойда между вас тук да се молим за болни, защото има много болни. О, ние всички сме болни. Ти да не си, вика, ясновидец от Красно село. Викам: не съм никакъв ясновидец, но ако може да се събереме тук в църквата след службата и да се молиме, ако има болни хора. И тя казва: добре, ще питам отец Илия. Отиде при свещеника и вика: един човек е дошъл тук с едно откровение, може ли около печка да се събереме, това беше сестра Ксения, той ти я познаваш. Може ли да се съберем да поговориме? И той каже: може, но при едно условие. Какво е условието? Снахите да не се оплакват от свекървите, а свекървите да не одумват снахите. Намирате се в Божия храм. Това се иска от вас. Добре, добре, няма да се оплакваме, няма да одумваме. И така започнахме да се молиме и Бог извърши чудесни изцеления. Ксения спеше така, целият гръбнак беше ушипен, раменните стави беха в артрит, лекарите беха казали: много късно сте дошла, много късно, не можем да ви помогнем. Молихме се, нейната сестра вижда, сън сънува, че една ръка минава така по рамената и после надолу по гръбнака и сутринта Ксения е здрава. Не съм аз. Ангелите, които дойдоха от небето, и Ксения е напълно здрава. Майка е парализирана. Парализирана от Паркинсон. Не може да мърдне. Доктор кръстеве и казва, казва на дъщерите: остава ти 3-4 дни живот. Пригответе си дрехите. До тук сме медицината. Молиме се за майка и здравка. Тогава Ксения вижда сън. Една ръка докосва майка й и майка й става и оздравява. И е оздравял. Но за това, което искам да ви кажа, нали, той е ходил там, а не е ходил там. Радостни майка й, Ксения и майка й отиват при архимандрит Серафим в Руската църква. Не трябваше да казвам името, но той е покойник, Бог да го прости. Радостни му казват какво се е случило с тях и му разказват цялата история. И той им казва: той е Петър Велев, повече няма да го поздравявате. Вашите изцерения не са от Бога. Вашите болести са ви дадени за да се усъвършенствате, да се покаяте и така нататък. И този човек няма да го пускате в дома си и няма да го поздравявам. И те идват при мен и казват: какво да правим? И аз им казвам: този човек е сектант, Петър Велев е сектант. Викам: на мене няма да ме боли, няма да ви осъдя, няма да ви се разсърда, ако вие не ме поздравявате и ако не ме приемате в дома ви. Вие просто ще изпълните наредбата на вашия
изповедник. Те там се изповядват при архимандрит Серафим, там се изповядват. Но Ксения след малко каза, сетих се. Знаеш ли какво ще направим? Ще те поздравяваме, ще те приемаме от дома, но на нашия изповедник няма да му казваме. Но, след като това се научиха братята от 50-ната църква и някои от методистската църква, започнаха да говорят против мене и тия техни думи идваха при мене. Брат Петър Велев е отпаднал от благодата. Той е влизал в православна църква. Брат Петър е отпаднал от благодата. Той е влизал в православна църква. Идваха и ми казваха. Тогава сънувах един сън, че се възцарява личността Антихрист в една много дълга зала, нещо като арена Армеец. Отстрани има много народ, има трибуна и мен ме води някой, един някакъв много красив мъж, върви с мен и ме води. Но там на трибуната, за съжаление, видях някои хора, които говореха за мене, че аз съм отпаднал от Божията благодат и съм влизал в православна църква. Те беха на трибуната там и чакаха да дойде личността Антихрист да се възцари. И тогава той се появи. Красив мъж, може би към 1,80, с черна хубава коса, но мрачен поглед. След него вървеха хора, облечени в прахове и в цилиндри. Една група. След него вървеха една група, които носеха червени знамена и червени петулъчки. След него вървеха младежи, също носещи червени петулъчки и накрая деца с червени петулъчки. И затова, като ви казваме, изфърлете ги тия петолъчки, вие си, еми, то няма значение. То няма значение. И този, който ме водеше, ми каза, тия, които ще го възцарят, първите с цилиндрите и фраковете, са франкмасони. Те ще го възцарят. След тях са комунисти. След комунистите – комсомолци. След комсомолци – пионери. Пионерчета. Всички те са заразени от този дух. Трябва да ви кажа, че тая зала като че ли беше златна. Пода беше от злато, всичко беше от злато. И сега чувам някой, че са имали видение, че на небето, нали, тронната зала, всичко е от злато. Понеже имам основание да знам какво е на небето, казвам ви, че няма такова нещо. Няма злато. В небето е това, което са видели тримата апостоли на преображението. Това е светлина. Светлина. Така светлина като слънцето. И какво стана? Този човек ме поведе да излезна оттам и като излезнах оттам, една сестра, милата сестра, която много я уважавах от методистската църква, откърти малко от стената такава мазилка, хвърли я върху мен и ме удари по гърба с мазилката. Тогава този, който ме водеше, отиде при нея, паная за крака и зви крака и тя почна да пести. Оооо! След това цялата тая делегация от Антихриста
франкмасони, БКП, комунисти, тръгнаха по край една река. И от реката започнаха да изкачат пиявици. И ги хапеха по лицете, по ръцете, по краката и децата ги хапеха и те пищеха и настана страшна паника. И всички се разбягаха. Аз стоях настрани и гледах. Но една пиявица дойде от реката и ме охапа по крака. Дойде от реката. И сънят продължава, аз се прибирам вкъщи, пускам чешмата, от водата изкачат пиявици. И чувам глас. Отровата на пиявиците е като отровата на пепелянките. След няколко дни стана катастрофата в Чернобил. Радиацията е като пиявица. Нали, дали е вярно, не знам, чух по телевизията, казаха, че от взрива в Чернобил са загинали вече около 5 милиона души от радиация. Около 5 милиона души. Вие можете да си представите какво става от тая радиация. И сега дрънкат оръжие и едните и другите и гледах по телевизията един журналист, не го знам какъв е, чужденец е, отива при руснака, който държи куфарчето с червения бутон и го пита: ще натиснете ли бутона, ако вашия президент ви заповяда? Той казва: разбира се, аз съм войник и изпълнявам заповед. Давате ли си сметка колко народ ще загине? Това не ме интересува, аз съм войник. След това отива в Америка при той, който има също такова куфарче, със същия червен бутон, който като се натисне бутона, аз не знам какво става, техниците може да кажат, ракетите трябва да излитат. Аз чух от един български генерал, че е бил в Съветския съюз на времето и са го закарали, качили са ги там наши генерали, закарали са ги някъде в тайгата ли, къде е било, някъде, и са стояли и са само са гледали. И един хълм, както има там една в Камарци, един хълм, опор, той е доста, не е колкото Витоша, по-малък е, един хълм такъв, и изведнъж започва планината да се движи. Отвори се и отдолу се отвори гора от ракети, заредени с готови бомби, които може да достигнат всички краища на планетата. Може да си представите какво ще стане с Земята. От другата страна сигурно имат същото. Нали? И ако не се озаптят и не се опомнят, може да си представите какво ще стане. А тук от една централа загинаха толкова народ и кой знае колко народ умре и в България, защото почти всички, само един тракторист остана в Долно Камарци, всички други измраха от рак, защото дишаха праха от земята, който беше напоен с радиацията от Чернобил. Защо ви говоря това? Защото трябва усърдно да се молиме и да не взимаме страна. А вие виждате сега какво става. Какво е станало сега в Москва? Загинали са 15 или 16 души, те не знаят, може би повече.
Какви са тия терористични актове? Какво е това? Какви хора загиват? И тия хора приемат, ние сме, каква беше ислямска република и служиме на Аллах, служиме на Бог. Това ли иска Бог? Да се избиват хора? Това ли иска Господ? Това ли иска? Православния? Православната църква, нали? За това ли се моли? Да се молиме, защото аз съм сигурен, че и в Русия, и в Украина, и в Израел, и по целия свят има хора, които нощно време застават на молитва и се молят за мир. И ние сме призвани да се молим и за мир. И да не се молиме, Господи, нашите хора да спечелят войната. Казвал съм ви, той е пример, някой може да не го знае. Брат Русинов ми казваше, имаш ли тук един брат? И го пита, молиш ли се, брате? Моля се, вика, нощно време се моля по цяла нощ. Моя човек да спечели, вика, войната. Кой е твоето човек, бе? Като я спечели, ще ти кажа. Обаче, като дойде, нали, 45-та година настана, беше подписан мира, и аз го видя, брате, какво стана, бе? Твоя човек спечели, за съжаление, загуби ви. За кой си се моли, бе? Абе, за Хитлер, вика, да спечели войната. Вие разбирате ли какви хора има? Той е да спечели войната, он е да спечели войната. Не да спечели, а да си, да... Кой да спечели? Да спечели мира. Искам да ви кажа нещо. Късно ли стана? Та, наближава, ще се моли. 67-ма година бех командирован в Одеса. Там се срещнах с един човек, който се оказа, че е личен адъютант на Сталин. Той ми разказа много работи. За това, че той е личен адъютант на Сталин, Сталин го е пращал директор на фронта, но между другото ми каза следното. След войната аз ходех по селата, и трябва да ми кажа, да ми каже на мен, нали, че в едно село от фронта се връщаха един или двама души, вика, а около 100 или 200 бяха избити. Това е войната. Но друго искам да ти кажа, вика, че след като тия двама души се върнаха от фронта, голяма част, след 5-6 месеци се оказваше, че всички жени са бременни. Разбирате ли какво става? Тия жени в селото са бременни от тия двама мъже. И те ще родат момичета и момчета. И тия момичета и момчета ще се оженят, а те ще бъдат сестри. От различни майки, а от един и същи баща. Това е страшното. Това е страшното. Защото това е содомия. И тая содомия ще докара проклятие на цялата земя. И това ще стане сега, ако стане война между Русия и Украина, ще избият мъжете, ще останат двама мъже в едно село или 10 души в един град, ще се народят сестри по бащи от различни майки и можете да си представите какво става. Какво става с този свят? И затова молете се за мир. Мир в Украина, мир в Русия, мир в Израел, мир в България. Мир в България. Сега искам да кажа на сестра Весела с тия бележки. Тия хора вярват ли или не вярват? Защото ние ще се молим, но аз искам ти да чуеш. Когато се молим за един човек, който не вярва, а вие го предлагате тука да се молим за него,
И ние се молим за този човек. И Бог праща ангела си там, некъде. Праща ангела си там. И го намери, че този човек е в греха. Знаете какво може да му се случи. Защо ви го казвам? Защото преди няколко дни ми се обади една сестра от Ямбол. Да се молим и за една жена, която е много зле. Вярваща жена. И когато започнахме да се молим, аз усетих страхотно помазание. Страхотно помазание. Такава сила, казах ви може би преди малко, такава сила минаваше пред мене. А тя казваше там, по телефона, като че ли някаква сила удра тук по плочите. Такава сила ме изпълва. И както се молихме, изведнъж настана някакъв студ. И тя казва, какво става? Жената, за която се молихме, е починала. А в този момент нейният син е бизнесмен, не вярва и когато ние сме се молили, нейният син може да е изговорил една дума против Бога и е това е резултат. Затова давайте си сметка и не дейте, защото 325 души се молим по тия големия списък. И тия списъци, ако наистина тия хора имат нужда, добре ще молим. Но да знаят, предупреждавайте им, да знаят и близките им, роднините им, искате ли вие да се молиме за вашия син, искате ли да се молиме за баща ви, защото те може да не искат. Защото ние сме свидетели по телевизията, зов за помощ. На улица еди коя си, отиваме ние, звъниме там на вратата, излиза една жена с едно малко кученце и казвам, по телевизията се обадиха, зов за помощ, какъв ви е проблема, а ми казва, дъщеря ми е на смъртно легло, младо момиче, от кво е болна? От рак. А може ли да влезнем и да се помолим за нея? Ами не, не може. И къв е този зов за помощ? Ами молете се там за нея, тука не може. Абе нема, не се бойме жена, ние сме християни, бе вярващи, ще влезнем и до... Дъщеря ти ще се помолим и ще излезнем и си отиваме. Не, не, не може. Не може. И на нас и се обадиха от Чехия за този адрес и след това дадаха и по телевизията. И след като сме си излезнали от дома, от нейния дом, това момиченце е починало. Ако можете да ни дадете нещо за операция или нещо да ни помогнете, да, но иначе за молитва не. Казах ви началника на геоложки минни проучвания, детето му пълно от рак, 20 годишна, с детенце на майка на едно дете от една година. Отидахме там. Много хора считат, че аз съм някакъв екстрасенс и че ние сме екстрасенси. И не вярват. Те очакват ние да ги изцериме. Аз заявявам тук пред целия свят да чуе. Не съм изцерил човек от хрема. Не съм изцерил човек от хрема. Но съм видял изцерени човеци, парализирани. Тумор в главата, туморите изчезват. Видял съм. Кой го прави? Аз може ли да махна тумора от главата на човек? Не мога. Не мога. Сестра Пенка от Ямбол. Тумор в главата. На другия ден трябваше да я оперират.
отива на операция, тумора огорява. Господ ги изцелява. Господ ги изцелява. Ние се молиме, но Бог е който изцелява. Затова и вие викайте към Бога, болните. Господи, грешен съм, съгреших. Моля те, изцели ме и помилвай. И така ние ще се молиме, но не дейте да обвинявате никого, ходил си при необрезани филистимци, ходил си при баптисти, ходил си при православа и ходил си в католици. И какво като съм ходил? Къде съм ходил? Ходил си, еди къде си. В Котел, мисля ли беше, или на друго место, някъде имаше евангелизация. Ние ходихме в Котел на евангелизация, там в някакво градче. Филма Исус се прожектира, дошли там някои християни и казали тоя филм, няма да го гледате, махайте се от тука. Не може да се прожектира филма Исус. И аз ги питам тия хора, ако беха дошли да прожектират Хари Потър, щеха ли да им забранат? Щеха ли да им забранат? Знаете ли на средношколците кой е най-големия герой? Хари Потър, магиосник. И така, нека да служиме на Бога с дух и истина, нека да се включваме в молитвите на хората, които са в отеснение, нека да се назидаваме едни и други, нека да не се наскърбяваме едни и други. Много бележки има, тук ще ги прочета всичките. Какво означава това? Означава, че народа е болен. Ще се молиме за сестра Желяшка, ще се молиме за сестра Ели. Имам подотина под лявото око, сестра Ели, милост Господи. Ако ще Господ Исус Христос да ме изцери, ще Ели, ще. Господ Исус иска да ти изцери, вярвай. Желяска от Троян, чухте я. Брати и сестри, нека се помолим за сестра Лиляна. Господ да я изцери, да й подари още години живот и отново да я видим. На Антонио, майка му ли? Лили. Или друга Лиляна? Не, възрастна сестричка. Дето идваше преди на Бога. Да бъде между нас, сестра Розалия. Да. От Весела. Моя син е на 14 години, Венерин, сляп по рождение, няма очи, няма очни ябълки, Бог на помощ. Милост, амин, Ева. Не обвинявам Ева, никой не обвинявам, но писанието казва, Ездра, последно време, нечисти жени ще раждат чудовища. В Луковите има такъв дом за такива деца. Без ръце, без крака, без очи, без уши. И всичко това е резултат на греха. Всичко това е резултат на грях. Чета една книга сега за един американец, мисля, че Питър Коробин. И те казват, той, техното служение, изследвало нещата и се оказва, че, ако има такива между вас, че до 4 поколения децата и внуците не получават изцеление, ако техните родители и техните бащи до четвърто поколение са били свързани с масонските ложи. В тия масонски ложи се правят заклинания, се правят оброци за потомството си.
за поколенията си. Същото е и с хора, чието родители са били магьосници. До 4 поколения сме свидетели на деца, които се раждат в окаяно състояние. Сляпи, глухи, неми. До 4 поколения. И се оказва, че в техното поколение, в техния род има масони. Затова, ако има такива между нас и ни слушат, нека си направят съответния извод. Той разказва за една изцелена жена, която нейният дядо или прадядо е бил масон и каква война е ставала. Също така за магьосниците и сатанистите, които принасят човешки жертви. Може би на мен ми препоръчаха от Държавна сигурност, майор Николов, една книга. Аз бях сатанист от един югославянин. Сатанистите принасят в жертва човешки жертви. Те принасят деца, на които им отрезват езиците, на които им пробиват ушите, на които им пробождат очите. Ги пренасят на сатана. Това са сатанисти в жертва. За да може в този род такива жертви са се принасяли и в Израел. Второзаконие, не мога да ви кажа точно къде беше, ако не се лъжа, 18 глава имаше. Или 28. Които принасяха децата си на кой беше този техен бог. Тази жена се оказва, че в нейния род те са знаели, че са такива нечестивци и магьосници и са го предавали това от поколение на поколение и техните родове са били здрави, силни, богати, мощни, много богати, но са започнали четвъртия род всичко да мре, да ослепява, да се ражда слепи и така нататък. И след много продължителни молитви и борби, на края на краща тази жена, която е била, която е ослепяла, оглушала и така нататък, е прогледала. Затова отричайте се от наследствена обремененост. Не знаеме в нашите родове какви хора е имало. Не знаеме, отричайте се. Ние сме православни, болни от рак. Петя, дебелото черво, светла, левцемия, бонка, рак на гърдата. Ще се молим и за тях, но сега. Весела, искам да кажеш на Петя, на светла и на бонка. Като православни християнки да отидат при свещеника и да му кажат колко аборта имат, с колко мъже са правили секс и тогава Бог ще ги изцели. А не да ходят там, както покойният свещеник по телевизията казва, цел ферман идва тук и ми написват и ми писали. Нали искам да си изповядам? Ами на кожията му казах, че глупак на това му казва това, ама не ме занимайте с тези работи. Абе не ме занимайте, бе. Абе елате тука и ми кажете. Имаш ли връзка с семей мъж, с друг мъж? Изневери ли на мъжа ти? Ти изневери ли на жена ти? Родили извън брачно дете? Колко аборта имаш? Това ми казвайте, не ми казвайте на кой какво си казал. Така че тия жени, ако искат да оздравеят, да отидат в православната църква и да кажат на свещеника, имам 2 аборта, имам 4 аборта, спала съм с 5 мъже, ели, какво съм направил? Тогава Господ ще ги изцели от рак. Разберете ми.
Коя година беше 19-та, 20-та, там 5-6 души бех, 5-6 жени беха и царени от рак. Имал ли си връзка с семей мъж? Да. Имаш ли аборт? Имам. И Бог ги изцелял. И Бог ги изцелял. Имаш ли връзка с семейни мъже? Имам. Не с един, с много. И защо? Ами защото исках, вика, да забременея и мислех, че причината е в мъжа ми, а се оказа, че причината е в мен. И аз обикалях от мъж на мъж, за да може да забременея. И не се получи и не забременях. И сега? А сега? Ами и сега? Жива и здрава е. Бог да я благослови. Бог да я благослови. Ето, виждате ли какво става? Такива грехове сме извършили и ми казах на комшията, че е глупак. Това ще изповядаш. Изповядай смъртен грехове. Такива грехове не са смъртни. Имаше един проповедник в младост, американец. Брат Петре, стига си говорил за тия смъртни грехове. Всички грехове са смъртни. Всеки грех е грех за смърт. Викам, ти имаш ли деца? Имам. Имам син, вика, на 7 години. Викам, ако синът ти открадне една дъвка, ще го съдиш ли на смърт? Е, чаква за една дъвка. Ама грех ли е това? Ами грех е. Има грех за смърт, има грех, който не е за смърт. Когато сте извършили грехове не за смърт, елате тук, ще се молиме, Бог ще ви изцели. Обаче, ако сте извършили грехове за смърт, няма да ви изцели. Няма, така казва Писанието. Ето, тук го казва апостол, апостол Йоан. Ако някой се греши, молете за него, Бог ще му даде живот. Но ако се грешава не за смърт, ако се грешава за смърт, не ви казвам да се молите. Нема смисъл да се молите. Греха за смърт трябва да се изповяда, да се признае и тогава Господ действа. Господ действа. Е, ама те всички грешат. Е, коя жена не изневерява? Е, кой мъж не изневерява? Не е така. Има мъже, които не изневеряват. Има мъже, жени, които не са изневерени на мен. Аз съм свидетел, семейство, комунисти. Разболе се мъжа и аз отивам при тях и го питам него. Изневерява ли си на жена си? Не. Не. Друга жена не познавам. Питам я нея. Вънка. Изневерени на мъж. Друг мъж не познавам. Комунисти. А християните, е, кой не е изцелял, кой не е изневерил. Отиваме в една болна жена, парализирана. И там един брат вика, дава, мислиш, ти е болен, защото е изневерила на мъжа си. Обаче тя казва, братя, аз, може би, след часове или дни ще застана пред Божия съд. Пред Бога говоря. Мъжа ми ме е вземал такава, каквато ме е родила майка ми. Отиде на фронта, 10 години живот, родих 2 деца, едно момиче и едно момче, живи и здрави. Той замина за фронта. Убиха го. Друг мъж не познавам. Ето, има такива жени. Друг мъж не познавам. Въпреки това, Бог не я изцели. Тя беше парализирана. Но аз съм абсолютно сигурен, че тая жена е горе в небето. Друг мъж не познавам. Коя от вас може да го каже? Знам, че има такива, които може. И затова ви казвам, ако сте вършили такива грехове, покайте се. Съжалявам, че трябва да седа, но Бог да ви прости, ще стана малко, но ако ме заболи крака, ще седна. Ще предложа тия, нали, нужди. Вие виждате, че се увеличават и увеличават и увеличават нуждите от зод и царение на болни. И затова ви моля тия брат Иван
ви раздаде тия списъци, молете се, моля ви се за тия хора. Молете се, молете се, защото идват лоши, лоши времена. Хората мечтаят, нали, да дойде добро, добро, но откровенията, които се дават на брати и сестри, на мене ми се дадоха. В Германия някои се обадаха, няколко души. Вие знаете какво става на брат. Децата са като диви сега по училищата. На брат Димчо да се молим и за Гергана. Едно дете е парлило, седми клас и са, шести клас. Химикалката е парлил с голяма сила срещу нея и е ударила тук до носа, до окото, да извади окото. И са като диви, шести клас. И родителите питат, искате ли да учат децата вероучение? Не, никакво вероучение. Те трябва да бъдат силни, да бъдат победители. Да бъдат победители. А знаете ли защо нашите набори беха по-кротки и по-смирени? Защото имах един братовчет на баща ми, беше учител Христо, Христоско му казваха, а му децата казваха, ей, тоя Христоско много му е тежък, вика шамара, много силно бие. И Христоско като го удари и каже на баща му, и баща му го набие, и да видиш дали ще прави порази, дали ще подиграва и ще хули учителките, там и ще вилне. Но сега е забранено децата да не се притесняват. Децата да не се притесняват, защото много деца имало болни и от психични отклонения. И онзи ден прочетах, че психично болните са около 1 милиард на планетата. Около 1 милиард психично болни хора. Това е мнение на Световната здравна организация, обаче колко са нерегистрирани, не се знае. И това е точно от тая глезотия на децата, глезотия на младежите, глезотия на тия тинейджерите и до там се стига. До там се стига. Но, така е писано, то не може да се спре. Защо? Защото Исус каза, а в последно време децата ще възстанат срещу родителите. Баща ще предаде сина си на смърт. Баща ще предаде сина си на смърт. Това е. Защо? Защото идва такъв дух, духа на Антихриста. Той завладява хората, завладява народите, завладява държави. И до там се стига. И затова да се молим за България, да се молим за учителите, да се молим и тия, верно, брат Христо имаше откровение, няма да бъде въведено вероучение, защото в Министерство на просветата работят, какви бяха, антихристи. Антихристи. Нема. Министъра на просветата Вълчев се казваше, докато аз съм министър, вероучение няма да има. Какви са тия хора? Защо не искате вероучение? За да не бъдат научени децата ви на ум, разум, на смирение, на добродетели. Не, те трябва да бъдат победители, те трябва да бъдат силни. Добре, да се изправим и да се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, можем да си говорим и до сутринта. Приятно ни е да си говорим, може и на неквите да им е приятно. Но ние сме дошли тук да си срещнем с Теб, да си кажем нашите благодарения, нашите прошения, нашите нужди за нас, за нашите роднини,
за нашите близки и те молим и да ни помилваш, Господи, да се смилиш над нас. Молим и те да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни помажеш, да ни докоснеш с Твоята прободена ръка и нека от тая ръка да изтече сила за изцеление. Изцерявай, Господи, главите ни, изцерявай очите ни, изцерявай ушите ни, изцерявай сърцата ни, изцерявай черни дробове, изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай кости, стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай диабети, изцерявай високо кръвно налягане, изцерявай всяка болест и всяка немощ. Господи, помилвай ни. И сега те молим и за тия хора, които са написали тия бележки. Прости ми, Господи, че аз ще седна. Моля ти се, помилвай ги и благослови ги. Господи, моля те и цари, дядо ми, чуй молитвата на този внук и цари, дядо му, Господи. Помилвай го, Исусе. Господи, моля те и цари, баба Кръстана, налегло е. Господи, чуй този внук на и цари, баба му и цари, дядо му. Смени се за тях, Господи, помилвай ги. Молим те, Господи, за Станислав и Александър и техните семейства, за покаяние, Господи, майка им, тя вика към синовете си или към дъщерите си, доведи ги до покаяние. Тя знае, че покаянието ще мине през изпитания. И затова привлечи тия семейство и докара ги до покаяние. Имам проблем с алкохола. Бойко, Господи, Бойко не може сам да се освободи. Вързан е от дух на алкохолизъм. Той не го иска. И затова те молим и развържи го от този демон на алкохолизъм. Душа на алкохолна зависимост. Напусни духа, душата и тялото на Бойко и отивай там, където Бог ти определил място. Молим и те за тези православни християни, болни от рак. Петя, изцери дебелото черво. Светла, и цари кръвта й, Бойка, и цари гърдата й, Господи, смили се за тях. Душе на рака, княже на болестите, когато Петя, Светла и Бойка изповядат греховете си, смъртните си грехове пред свещениците, заповядваме ви веднага да напуснете телата им. И да отидете там, където Бог е определил място за вас. И никога да не се връщате върху Петя, върху Светла и върху Бонка. Отивайте там, където Бог ви е определил място. Господи, молим те за този слепо рождение. Няма очни ябълки. Молим те за тази майка Ева, милост за това дете, Господи. Не знаеме защо така се е родило, но знаеме, че не е без Твоето допущение. И за това те молиме да спасиш Ева и бащата на детето и целия им дом и род. Ясно, допуснал си го, за да дойдат тези хора до покаяние. Аз знам, Господи, че Ти имаш резервни части и Ти можеш да го изцериш и да му израснат очни ябълки и очи.
нека бъде Твоята воля. Молиме Те за сестра Лиляна, Господи, и цари я, и изведи я, и доведи я при нас, Господи, да се възстанови напълно, но ако има неща, които са за покаяние, дай спасително покаяние. Молиме Те за Ели, Господи, и цари подотината при лявото й око. Помилвай я. Молиме Те за сестра Желязка. Господи, Ти си свършил толкова много чудеса в живота на тази сестра от Троян. Моля Те сега, премахни това възпаление, ако има загноясване на крака й. И цари я, Господи, Ти знаеш, че тя е бедна, нема пари, нема 200 лева, за да изтрежат по крака. Но ние Те молиме, Господи, Ти да я помилваш, да я изцериш и да няма нужда да й режат крака, да я оперират. Оперира я, Душе Святи, за да се чудят лекарите за слава на името Ти. И цариш, сестра Желязка. Слава да бъде на името Ти! Брата и сестри в Господа, моля Ви да се помолиме Бог да помилва синът ми Мартин за душевно и физическо изцеление. Благодаря Ви, сестра Стоянка. Господи, издигаме тази бележка на сестра Стоянка пред Теб, да стигне молитвата ни до Твоя небесен престол. Смили се за Мартин. Изцери го, Господи, и освободи го душевно и физически. Освободи Мартин, Господи. Слава да бъде на името Ти. Брати и сестри в Господа, моля Ви да се помолиме на Бог да прояви милост. Предстои ми операция. Нека Бог да бъде в контрол, сестра Стоянка. Господи, смили се за сестра Стоянка и операцията да бъде под Твой контрол. Помилвай я и благослови я. Брата и сестри, вчера сестра в Господа Венера, сестра в Господа има, ме помоли да я представя за молитва в нашето събрание. Има здравословни нужди за изцерени. Има болки в раменете, в дясната ръка от хемароиди, силни болки и проблеми в дебелото черво, обесърчена, обезверена, има проблем с дъщеря си, не се разбират, отношенията им са обтегнати. Благодаря Ви, сестра в Господа. Господи, молиме Ти за тази сестра Венера, обезверена е, Господи. Помилвай я, Боже, смили се над нея. Ето и родителите кръстили са я Венера на една езическа богиня. И не си дават сметка, че всеко нещо има значение и името има значение. Но ние Те молиме, тя е била наша сестра, вярваща, но сега обезверена от многото болести. Ние Те молиме, Господи, да се докоснеш до нея и да изцериш, както преди 40 години изцери Митко Шишков от всичките тия заболявания на вътрешните му органи, така изцери всички тия органи, вътрешни органи, дебелото черво, дясната ръка, рамената, изцери я, Господи, съвършено, докосни я, молиме и викаме за огнено изцерение върху Венера. Огъна на Святия Дух да слезне върху Венера. И всички болесни духове напуснете духа, душата и тялото й. Напуснете я, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, помилвай я. Ако има наследствена обремененост, молиме Те, Господи, покрий всичко с Твоята кръв. Слава да бъде на името Ти. Благодаря на Бога за нашия внук Иоанн. Вече говори
но все още някои думи не може да ги изговори добре. Наесен ще бъде първи клас. Много ви моля, брати и сестри, Бог напълно да го освободи, да го изцели, да проговори добре. Добре да изговаря думичките. Господ да благослови тая сестра. Молим ти за това детенце, Господи, есента ще бъде първи клас. Развържи езика му напълно, напълно да може да говори и да няма никакви проблеми. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва, много ви моля. Имам болки в коленете, в ставите, в бедрата, в гърба, гръбнака, гръбначния стълб, проблеми в кръвното налягане. Моля се да се нормализира кръвното ми налягане, защото напоследък е високо, над 150 горна граница. Не искам да пия лекарства, а моя Бог да ми помогне, сестра в Господа. Не бой си, сестро, моето сигурно сега е 150. Не се предисявай. Ако си на моите години, аз знам, че лекарите изискват и на 100 години си, кръвното ти да бъде 120/80. Ако моето кръвно е 120/80, аз ще залитам тук и не мога да пазя равновесие. Разберете ме, това не е вярно. Това не е вярно. Е, при 140 аз се чувствам много добре. При 140, не се плашите. Не се плашите, много ми високо кръвното 150. Не се бойте ме. На Любомила майка имаше кръвно. Ето е тук нашата Любомила между нас. И тя, миле, бързо лекарството. Кръвното ми е много високо. Колко е бебе се? 140. Абе не се бебе, моето е 150. Не се моите на 140. Е, добре е да бъде 120/80. Ма не може на 90 години да е на 120/80. Разберете ме. Така че не се плашете, моля ви се. Айде първия списък да го изчетеме. Който не може да седне, който не може да седне. Но нека да ги четем и тия братя, които са в първия списък поне. В много тежко състояние, Недялко от Италия, на Господ ми откри на мен, че в рода им някога е имало скотоложство, секс с животни. И той от Италия се обади и каза, вярно е, имало е такова нещо в нашия род. И вижте, и той е болен, и детето му е болно, и проклятията върват. И какво трябва да се направи? Вярно е, и Господ го отстранява. Ето той каза, вярно е, да се молим и за Недялко, и за детенцето. Неговото в белия дроб, не знам ако има някой лекар тук да каже, белия му дроб образува някакви такива влакна, и образование в самия бел дроб, така че алвеолите вече не могат да поемат въздух. И той бавно, сигурно се задушава. И лекарите са му казали, единственото спасение – трансплантация на бел дроб. Но за да ти трансплантираме бел дроб, ще трябва да дойдеш тук в болница и тук да живееш, да напуснеш семейство. И той казва, отказах, не мога да напусна семейството си, не мога да го оставя. Моля ви се, брати и сестри, молете се това зло да ме напусне, защото и детенцето ми е от същото заболяване. Молиме те, Господи, за брат Недялко и за Дебора, неговото детенце, което освен това е с психични проблеми. Молиме те и за сестра Антония, парализирана. Нейният съпруг изповяда, че е станал член на масонската ложа. Преди малко ви говорих, семействата им, потомствата им до четвърто поколение са под проклетия. Той изповяда и каза, че пред мен се е отрекал от масонството и от ложата. Дано да е така.
ние ще се молиме, но ако не се отрекал, няма да има, разберете ме, няма да има изцерени. Милост за Антония, Господи, вдигни я, освободи от парализата. Милост за майка и Виолета, изцери крака й, изцери я и запази ги от магиосници. Върни клетвите и магиите и всичко, което са мазали там по вратите им, по масите им и са наричали върни го на главите на магиосниците, за да се покаят и да се спасат душите им. Милост за Кристина, Господи, милост за сестра Розалия. Моля те, откри каква е причината за това страдание на този дом. Моля те, откри каква е причината и ако има нужда сестра Розалия да изповяда нещо и да се отрече от нещо. Молиме те за Мариан от Търново, много е по-добре, но те молиме раната напълно да се закрие, тя колкото нокът, но да се закрие, той да бъде и царен. Молиме те за Владимир и за Кирил. Благослови ги, развържи ги и цари ги. Милост за Петя, на сестра Теменушка и цария. Милост за Иванка от Гърция, наради майка му, освободи я. Ако се е занимава с магиосничество, да признае, да изповяда, за да бъде освободена от бесовете. Молиме ти за Павел и цари гръбначния му стълб. Молиме ти за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Изцери ги и помилвай ги. Молиме ти за съвършено изцерение на брат Панталей и на Теменушка. Пълно и съвършено изцерение и защита от Господа. Милост за Христо, опази го от света. Милост за Тервел, милост за Ели от Герман. Милост за Виолета, за освобождение от хазарт и друга. Милост за Красимира, освобождение от алкохол и цигари. Развържи я, освободи я, Господи, да не се трови. Молиме ти за Снежанка, Йоанита и Петко. Немаме информация, живи ли са? Ако са живи, смили се на тях. Милост за Любомила, за пълно освобождение и царени. Милост за Петрана от Стара Загора. Милост за пълно и съвършено и царение на Неделин. Милост за Милчо, за Димчо, Господи. Изповяда, че от време на време върху главата му усеща едно нападение точно на темето на главата му и ние те молим и този дявол да го напусне и да изчезне. Изцери го него, защити съпругата му Гергана от тия разюздани ученици. Молиме ти за сестра Анелия, освободи от дух на страх. Молиме ти за Гергин, освободи го от дископатия и съвършено го освободи от Господи, от порнографията, да не би той да си въобразява, че може да мине и така. Молиме ти за Даниел, чупен шести, изпукан седми пречленик. Прешлен, молиме ти и цари краката му, ето ние. Чухме за свидетелството на сестра Желязка, е паднала и е била парализирана с чупени прешлени и лекарите се казали хоризонтално положение цял живот. И сестра Желязка е станала, защото ти си изцерил прешлените. Така те молиме за Даниил, Господи. Пукане прещени, прещен. Да зарасне чупения също. Мощен и силен си да го изцериш. Милост за Димитър и Костадин, обладани. За Слав, за спасени. За Христо от Бургас. Самопроклина се, има камък в бъбрека. За Желязка от Варна, болки в мускулите и краката. Мартин, за изцерение от мултиплена склероза. За Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. За Калина,
високо кръвно, ускорен пулс, задух, немощ, послушление в лявото ухо и главоболие, милост за сестра Калина, милост за Василий Иво и цели ги Господи. Молиме Ти за Фикия Симеон, благослови брат Симеона и цели го Господи. Молиме Ти за сина им Мартин, подари му спасително покаяние. Молиме Ти за Борислав от Ботонет, молиме Ти за свещеник Мариан от Добрич, защити го от магиосниците. Яви им се страшен и разпръсни ги от църквата. Молиме Ти за Бойка Колева и Цария, Господи, да не се отклонява. Милост за Десислава, милост за брат Митко от Чунтолово, милост за Ирина, милост за Роман, милост за брат Степан от Германия с болки в костите, ако трябва да си смени работата, работи в много студени помещения. Милост за Йосиф, за Хилда и Зелма от Израел. Смили се за Йосиф, Господи, докосни лявото му око, докосни лявата ръка, докосни левия крак, смили се за так. Милост за брат Иван от Чурек, милост за Елена от Сливен, милост за Милена от Казанлък, милост за сестра Верка, високо кръвно, Първолета, Димитър, Симеон, милост за Кинка, внуците и Димитър, Божидар и съпругата му, милост за Николай, милост за Кичка, милост за Росица, милост за Митко Царски, милост за Здравка, слух, зрени и кръстай, милост за Жори, милост за Цецка, милост за Димчо, Господи и цели го, моля Те Боже, помогни и на Неделин, съпругата, дъщерите и зетовете им, слава да бъде на името Ти. Господи, издигаме всичките тия, този голям списък, Ти ги знаеш, да не ги повтаряме отново. И сега всички заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, Твой си си небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нам днес, и прости на дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни води нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца, и чрез Словото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се влезе от небесата и се въплати в Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден по Висотата и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде с слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква,
изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Господи, моля те за тези дрехи. Освети ги, Господи. Освети ги, Господи. Да мине силата на Святия Дух през тях, да бъдат запечатени. И когато бъдат поставени върху телата на братята и сестрите, моля ти, Душе Святи, мини с Твоята огнена сила от темето на главите до пръстите на краката и ръцете им и цели ги от всяка болест и от всяка немощ. Амин! Ако има видение или откровение, да бъде изповядано. Започна с един човек с алкохол, нещо зависимост. Мисля, че Бойко се казваше. Еми, виждам една бутилка, брат Петър, като вино. Виното, бутилките обикновено са тъмни, така е тъмно, зелени, тъмно кафяви, с стапа отгоре. Това виждам, това казвам. Така, Бойко, който иска да бъде освободен от алкохола, трябва да си очисти къщата от алкохол. Казвам ви, извикаха ме да се молим и за един служител в телевизията, алкохолик. Не знам дали знаете този артист, който Стари Богат го свалиха, защото се напива човека. Предаването Стари Богат от телевизията. Не е той, но подобен случай. И отидахме да се молим за него, молихме се и казахме, ако имаш алкохол, изсвърли го от дома си. И той казва, добре. Но през нощта сънува, че Господ Исус Христос идва при него и му казва, Димитре, обичаш ли ме? Да, Господи. Много ли ме обичаш? Много те обичам, Господи. Ще направиш ли нещо за мен? Ще го направя, Господи. Вземи бутилката уиски от хладилника, чупи я и пърли в ковата за буклук. О, Господи, не мога. Господи, може ли да дойде брат Петър Велев да я чупи и да я пърли? Може. И той ми се обажда. И ние отиваме с Димчо, вземахме бутилката и то е така треперена. Бойко да очисти дома си и да изсвърли бутилките с алкохол. И свърлете бутилките с алкохол, ние, които не можете сега. Вие знаете, че Исус направи водата на вино в Кана Галилейска. Така че не е такова престъпление, че в къщата ви има една бутилка вино. Даже за препоръчване след Господната вечера да пинете една или половин чашка вино, за да се очисти устата ви така и да пинете половин чашка. Нема страшно. Евангелските пастири проповядат, че Исус е направил в Кана Галилейска водата на гроздов сок. Това е лъжа. Директно ви казвам, това е лъжа. Исус е направил Кана Галилейска водата на вино. Защото пише, като се понапият от гроздов сок, моли да се понапият. Както иде, давай натам. За тия жени, Петя Бонка и другата май беше, Петя Бонка и тая Светла. Три жени са болни от рак, да. Не знам, няма значение. Поне дълго време се моли за тях и дойде благодат. Да. И чак накрая виждам, брат Петре, една кошница, как ти кажа така? Да. Е така кръгла кошница, празна, почти празна и в един край неколко увехнали цветенца, така сложени в кошница, ама все едно са откъсани с чара и така седат на края на кошницата. Увехнали цветя.
Ами не знам какво означава тази кошница и светенца. Празна кошница. Почти празна, защото като пълните светенца, те бяха обекли. Така. Покаяние. Да се покаят и да вършат дела достойни за покаяни хора. Защото кошницата е празна. Това означава, че нищо не е направила. Не е набрала никакви плодове. Нема плодове. Една сестра беше сънувала сън, нали, болна, моли се и сънува сън, че се явява пред Божия съд, отварят се една книга и там Господ поглежда книгата и чете. Само шума, никакви плодове. Това означава. Само шума, само приказки. Господ иска плодове, по-малко приказки, повече плодове. Е това, да посетите един, който е сляп, ням, глух, болен, отрак, посетете го. Занесете му нещо. Занесете му един букет цветя. Може би тя е дала на някой болен един букет цветя. Или на някой е подарила. Те бяха няколко цветенца. Да, няколко цветенца е подарил. И затова, когато ние четахме, нали, за Корнили, когато вършиме тия благодеяния, те отиват при Бога. Нищо не може да се скрие тук на тази земя. Корнилие, твоите молитви и твоите благословения възлезоха за спомен пред Бога. Възлезоха за спомен пред Бога. Вършете добри благодеяния. Нещо малко може да помогнеш на някой, да му дадеш съвет или да го подкрепиш. Така, давай да там. За Венера. Венера. За кой? Венера. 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 Пак се яви благодат, защото изглежда там има тежки работи. И виждам пред мен една такава стена, само че тая е жълта, аз там я виждам бяла. И някакси там над контакта, все едно един човешки бос крак е стъпил, така се отпечатал бос човешки. Отпечатал се на стената. И кой? Десният крак май беше. Да. Отпечатан на стената. Нормален размер. Това виждам, това казвам. Венера може да е ритнала некой, некого. С краката си. Не знам кой предлага Венера, но аз познавам една Венера, която... Аз познавам тази сестра и тя вярваща... Ела, не те чуваме, не те чуваме. Спри да приказваш, да тук да мога те чуя. Не чувам си. Тази сестра, тя вярва от много време. И 10 години гледа майка си на легло, майка и почина. И след това тя не продължи да работи. Просто си живееше вкъща, защото имаше някакви доходи странични. И при нея живееше, беше мъжа и почина. И тя имаше възможност, пускаше хора под наем. И по едно време един човек, брат от ново поколение, отишъл там да живее. И тя живяла с него на семейни начала, както се казва, да. Защото не разбрах да имала брак. Но след това той е излязал оттам, тя се е разделила и това е. И е заразал? Не, тя просто се е разделила с него, защото се първо не са, да, нямат брак и не е редно така. И просто, нали, и с дъщеря си пък отделно си имат там някакви... Има една книга, Товия ли беше, неканонична, Товия и Сара не са се венчали, и са, обаче, преди да се оженят, са коленичили двамата и са казали: Господи, ти знаеш, че ние не се женеме сега само заради удоволствието, а се женеме и се събираме, за да се продължи рода на нашия род. И така благословили. Не са ги венчали, не са ги благословили, но ето от техния род, нали, имало благословени хора. Сега аз познавам такива хора и те отидаха в Света София, обещаха си, че ще и след това се разделиха. Еми това, какво значи да обещаеш?
Ами ти нарушаваш тия обещания, които си ги казал в църквата пред Бога, все едно си ги казал пред свещеник. И затова сега е по-лесно. На семейни начала и айде чао. Затова той, който поеме такава отговорност, дори да не е венчан, той трябва да устои до край. Той трябва да устои до край с тази жена. Разберете ме, понеже властите гледат да угодат на хората, нали, да има повече деца, да се раждат повече, ама то стават все по-малко и по-малко. Виждате, че нещата на там върват. Бог да ги помилва, да я помилва тая сестра, живяла е така, Бог да й прости греховете и да й цери. Добре, друго, брат. Дете с без говор, ама и се е родило. Кой? Без говор, дете. Дете. Да. Без говор. Сега, Антуан Екзюпери. Има една книга Малкият принц. Не съм начал, само съм такива стихове. Аз съм начал, да. Виждам като заглавна страница на тази книга, брат Петър. По-скоро, скоро ми попадна някаква плоча. От тия старите грамофоните плочи с драматизация на тази тема. Някой артист там чете книгата. И там то Малкият принц е представен, не знам как е представен. Ти, ако си, че, некой, за какво се разказва в Малкият принц? Не знаеш. Е това виждам, не знам какво е. Малкият принц лисицата му дава къл, ами това са приказки. Да, и са много впечатлени, толкова много са впечатлени сестрите, особено от Малкият принц. Абе, какво е това? Това са приказки, бе. Това била не... Абе, това тук се впечатлявате от това Евангелие, бе, хора. Малкият принц. Затова може би това или тази майка там, нали, която предлага това детенце, да е впечатлено от това Малкият принц и това малък принц, Екзюпери да му е, да е станал идол. Да. Да разберете ме. Казвам ви, много пъти ви повтарям, много хора, Джек Лондон, този, да не ги изброявам, айде сега отново, са се самоубили. Какво можеш да научиш от тях? От тия самоубийци. Те са били водени от такива духове. И са си напълнили библиотеките и се радвате и се перчите. Ето аз имам Екзюпери, аз имам Джек Лондон, аз имам Шолоков, има. И те се самоубиха тия хора. Нали, кой беше там? Спомням се за едно видение, което имах преди време, когато ти се молеше за надял, поне сега го спомена пак. Аз мисля, че му го написах в компютъра. Обикновено виждат някой път ръчна количка с едно колело, пълна празна. Сега виждам ръчната количка изправена така, празна, да. Така изправена, не знам, подпред. Това му го казах и той... А кой беше това? За Недялко. За Недялко? А, да, ти ми казва. Ами... Сега ми се напомня това, да, това видение. Той си знае. Може да е откраднал една такава ръчна количка. Може да е работил с такава ръчна количка и там да е правил някакви далавери. И там да е направил нещо, да е препънал някой човек, да е предал някой човек, да е бутнал някой човек, да е убил някой човек. Има някаква причина и затова ние казваме мирния договор. Покайте се по мирния договор, изповядвайте се, за да има резултат. Иначе ако криете греховете си, може да се молиме днес и нощеска. Казваш греха и се освобождаваш. Аз това искам да допълна, но това си го мисля аз вече с моя ум, че когато се дава количка с пълно с черно нещо, въглища, че да. Товарът не е... това вече... Да, това, са, това наследственото проклятие да. От дедите му е изхвърлено. Това си мисля, че е изсипано. И изсипано е махнато. Ако дай Боже да е така. Слава. Да върви напред. Така, като се молеше там за някакви магьосници, апостол, това го открих апостол Павел на две места, каза така, един път за Имене и Александър, а един път за не знам за кой беше, но само специално част от стиховете. Предадо ги на Сатана за омаломощаване на плътта, за да се спрат със душите им. Не е точно по словото, но е смислово. Значи, той има власт да ги предаде на Сатана, той има власт да ги, им...
За да се спасат душите. Да не могат вече да правят лоши работи. Защото ако продължават и паднат и умрат, събуждат се в огненото езеро. Да. Вън са магиосниците, разберете ме. Аз знам, че се намират хора, обикалят, правят, мажат. Какво мажат, те си знаят. Заравят яйца в гробищата, за да бъдат осквернени и после ги потвърлят и ги пращат на тоя, на оня да умре и кълнат да умре това, да умре оня. Да умре и накрая те ще умрат. Защото християните не умират. Ние преминаваме. Патриарх неопит не умря, той премина. Слава на Бога. Той премина. Християните не умират. Така че нема да умрем. Но едно нещо искам да ви кажа. Аз съм предупреден. Имаше трима тежко болни, за които се молехме и аз видях, преди време беше, три погребални ковчега, на които остава само да се на един да се сложи капака, на други да се закове още една дъска или нещо, за да бъдат погребани тия трима души, за които ние се молим. Но аз имах едно видение за Митко Шишков, когато той беше болен. Аз видях, че той лежи в един такъв погребален ковчег и на погребалния ковчег му остава само една дъска, за да се закове. И аз хванах капака, дигнах капака, махнах го, Митко стана и отиде и влезна в църквата. Това видение означаваше, че Митко ще бъде и церен, и той ще се утвърди във вярата. Защото аз така се молих, Господи, и цари го, и го утвърди във вярата. И Бог го и цари, и той стана след това проповедник в Самоков, макар че след това го отзоваха както мен, така и него от Самоков. И така че искам това да ви кажа. Тогава, когато тия трима души се молихме, чух глас от небето, предупреди църквата, никой да не се моли с такава молитва. Господи, върни ги от смърт в живот. И не знам какво е станало, но некои се е молил с такава молитва или сме се молили ние с такава молитва и тия и тримата хора си преминаха от смърт в живот. Защото ние не си даваме сметка, че върни ги от смърт в живот. Че те отиват в живот тия трима души. В вечен живот. Не знаеме какво става. Не се молете с такива молитви. Върни го от смърт в живота. Ми той е жив. Той не е умрял. Ако е мъртъв, тогава се моли с такава молитва. Но много хора се молят. Господи и цари го, върни го от смърт в живота. Не се молете никога с такива молитви. Нали? Запомнихте. Добре. Той за мен се отнася. Последно. За свещеник Мартин Мариан беше от Добрич. Да, Мариан от Добрич. Това чувам, това казвам. Доктрини пречат. Той има някакви доктрини, сигурно се е заплел и това му пречи. Когато човек се отклонява, тогава магиосници духови имат... атакуват човек. Защото аз в интернет контактувам и с православни, даже някой католик, да. На един православен свещеник му задава въпрос сам, пишат си. Може ли ние да благославяме свещениците? И той казва, не е редно. Разбираш ли? Той е писан. Да. Добре. Не е редно. Те, при тях е така приятели. Можем ли да благославяме свещеници? Свещеникът е казал, че не е редно. Защо? Защото така пише Библията. По-малкият се благоставя от по-големия. По-големия е свещеник в Ран. Свещеникът се благоставя от владиката и така нататък. Но когато отидах при монсеньор Христо Пройков, той ме покани да се помоля, болеха му краката и аз му казах, не мога да се моля за епископ. Ти си по-голям ранг, а ти трябва да се моли за мене. А той, знаете какво ми отговорите?
Пред Бога не се знае кой е по-голям, кой е по-малък. Пред Бога един нищовен човек може да е много по-добър християнин от един владик. Разбирате ли какво значи? Смирение. Смирение.